Това, което видяхте, беше само началото на новата танцова ера. Ние танцорите от Dance Palace Varna и формация WXD, Милен Леземан и Студио Протей. Много благодарим. Сега дотка, знаете. Държи ли фотоапарат в ръката си? Мълчете, нищо ми правите. Това като предупреждение ли да бъде? Хей, предупреждава. Излязла е опасна боболечка. Your year, but